В момента се намираме в манастира, точно до Струга. Искам да ви кажа, че е много красиво. Ето там може да се видят старинните постройки. Тук местото е уникално. Ето Славянка. Здраво, како си, ми Сърбска? Супер! Ето там са, къде преди малко се свиках, Мария и нашата Цветанка. Ето на име. Здраво! Како сте? Добро ли сте? Аз съм Траяна и сега ще ви пожелая един убав и прекрасен ден. Тук е прекрасно, красиво и пожелавам на всеки да дойде тук, на това место, да усети със сърцето како е убаво, що е прекрасно. Защото това не може да се усети друго само със сърцето и душата. И на сите, що не веруват, че хубавите неща се случват, да знаят, ако сакате нещо от сърце, то ќе види и ќе стане. Това го знам, защото верно става. Ви баскала, муа. Точно, да.